Здравейте, хора! Днес ще играем Майнкрафт. Да? После се разчупа малко GTA. Принципно ще можем GTA да разцъкаме, ама... Да, се ползва съм. Ама един човек играе от посла и не пак на всички скини. Искам да играем. Не може. Дефолта няма право на избор. Падаме тук. Защо ще успях да направя победа? Аз може да бих имал глайдера. Имам подража сам. Скиловете не съм загубил. Защото съм много добър. О, тази купа е гладна. Никола има... Има тук ти еде в буклук. Трябва да се прави. И хора бе. Можеш кажа? Кой иска? Build 5? Има ми се. Не, то... Да. Искаш шокови тела. Тук в бараката има. То съм нападнал, бе. Ко съм ти сторил, бе, гадина? Ами само да си го ударил. Не, пуснах, цъкнах нещо, пуснах. Мислех, че ще ми даде лавото оръжие, ама той май ма стреля с него. Ти трябва да го убиш, за да му го вземеш. Брат, да ти пикам на новото щит. То, где е слабих с патроните. Аз съм вече 24 левел, Тук на 500 000 бандажа, Бах, тук неразрушима. Няма място. Дай да си ти инвентар. Няма Ама аз съм видел пикови метки, дай ми метките. Тъпън. Ти ще бирай метките. Аз ще бирам метките. Ти ще бирай метките и нищо. Ти си ми била.
играли в кошки. Так, он папа поправить. Так, если вот попробуем вот никого. Что пак? Признать дрожь. Не, това е лойката на Fortnite. Аз стигам да си взема един чест, може би. А може и да са два. Ако може да е аз мога да има, не съвсем. Няма. Тя какво твоето? Виж, тя е лава. Земя! Лукни е педал. Сега са правя на... не знам колко. На излък. Ела тук има при мен бич да гледам ще да. Аз имам била и в момента ще била. Да. Кого се биеш ти, бе? Както можеш да видиш, там има огън макс да се хилниш. Не ми пука, няма се уха. Да, бе, стоп. Ще не ти дам. Спри да говориш с... Когато спреш да говориш с този глас. Не е газ. Не е вярно. Не е вярно. Не е и този. И този не е. И този не е. И този не е. Това е зъркъс. Не се знаеш, че не се чуваш. Идваше, бе. Няма ти там нищо, бе. Добре, искаш, бе, искаш ще ти дам. Такава, не ми трябва.
бе, тъпанар. Качвай се, бе. What? Човек, разочарован съм от тебе. Давай, реди оп. Това видео, разбрах се как да направим. Знаеш ли не те чуват? Да прочетат от твоите слушалки. Да. 200 IQ пала. Благодаря ви за гледането. Лайк, subscribe и изконтролен.